Малка книга за софизма е наръчник, който представя основните принципи, практики и цели на мистичното течение в исляма – софизъм. Авторът Хаснейн Варис обяснява софизма като път към по-висша форма на съзнание, която се постига чрез очистване на сърцето, любов към Бога и служене на хората. Книгата съдържа множество притчи, цитати и анекдоти от живота на известни представители на това течение. Историите им иллюстрират мъдрост, хумор и поезия, които са актуални и за съвременния читател. Книгата също така предлага практически съвети за това как да се приложат ученията на софизма в ежедневието, като медитация, молитва, благодарност, прошка, търпение и доверие. Малка книга за софизма, издание, което има за цел да демистифицира софизма и да го представи като универсална духовна философия, която може да обогати живота на всеки човек. Книгата е подходяща за читатели, които са заинтересовани от духовност, психология, култура и изкуство, тъй като показва софизма като мост между различни религии, науки и форми на изразяване.